синце. Много ли си гладен? Хайде, ще ни правим закуската. Баничка има за закуска. И за се теглим. Чакам или тати? Татко ти е в туалетната. За какво да го чакаме? Искаш да минеш ли? Да. Стъпваш този крак. Ето така. Не така. Така. И по-встрани. Този крак по-встрани. Да не е на жълтото, бе. Не мързай се. Оле, леко се. Ми ти си качил още 1 килограм, мамо. Пази се. Отслабнах. Как ще се поотслабнал 76? Беше 75. Тая година си качил 3 кг. Беше 72. Поне 70 да станеш. С тия баници не знам. Ще трябва да спрем да ядем такива работи. Тотално. Там. Тук. Ще си отречем. Едно тъничко за мен. Това за мен. И това за теб. Колко на тати? Добре. А вот осталось 6 птицы. Какво? Птицы, ай. Ще има и 7, и 8, и 10, ще има. Всяка година, малко година. Чай да ти прави ли изобщо? Няма мляко. Колко ще посети? 3 дена. Трябва да оправим вкъщи.
Бъркай. Чай да ти прави ли? Или това стига? Само това ми е достатъчно. Аз така мисля. С кой нощ ще може да стигнеш? Не с кръглото. С кръглото? Не с него. Друго. Свали него efter mig nu. Днес ще гледаме да оправим вкъщи. В твоята стая да приберем юганите, да подредим дрехи и там всякакви такива работи. Ако може и да изчистим. Това за микровълновата е добре, тази чиника, за това е ползвам. Мет искам да си взема. За да влиза жега пламени, затова затворих. Връщам. Да кача това, чакай. Кача горе. Горските стопанства, регионална дирекция по горите, ловно рибарство, дружество Шуков. Така че, ама данни, аз не видеоклип. Казах търсенето или поне паднаха забраните и ограниченията за движение в Шумското плато.
Еврото в България. Развръзката. Страсбург гласува, Брюксел решава. От срещата на евролидерите Десислава Минчева. А в специалното ни студио в Европейския парламент тази европейска сутрин ще е повече от 120 минути. С Мария Цънцарова и Светослав Иванов. 8 юли на всички видео платформи. Към една история, която не беше засенчена от нито една политическа драма, която се разигра през последните дни. 11 дни България търси пума, леопард, голяма черна котка. От вчера изглежда май се отказахме от търсенето или поне паднаха забраните и ограниченията за движение в Шуменското плато. Всичко известно по случая. Оставаме сега с Александър Дуцев, който е експерт по опазване на видовете в ДБР. Благодаря ви, че сте с нас. Ще върнем лека назад и ще си спомним как научихме за черната котка и докъде стигна всичко. Но отзад напред да започнем. Красимир Кънчев включваме сега от Шумен. Той ще ни каже с какви аргументи бяха вдигнати забраните във вчерашния ден. Здравейте! Здравейте, добро утро. Да, действително да потвърдя, забраните за Шуменското плато вече не са факт и то е достъпно за граждани. Защо бяха свалени те, защо платото е достъпно, с какви аргументи, продължава ли под някаква форма избиването на дивият хищник? Сега от моите събеседници тук представители на организирания по търсенето на животното временен кризисен щаб, който бе сформиран след първоначалния сигнал за дивата котка, който бе получен вследствие на заснет от гражданин видеоклип. Господин Диан Димитров, заместник областен управител на Шумен. Кажете каква е реалната ситуация в момента, защо бяха свалени забраните за достъп до това? Доброто на вас и на зрителите на BTV. След получаване на сигнала, както вече всички знаят, беше създаден кризисен щаб. Всички действия бяха ръководени от директора на Национален парк Северен Балкан и кризисният щаб се съобразява с изискването на охранителната ред за налагане на мерки, ограничителни за техните действия. В събота на 28 получихме доклад от Да кажем, въпреки че не е малко и нямаше много конкретни доказателства, наистина ли бе необходимо да паднат тези забрани? това започнах да кажем. В събота на 28 получихме доклад от хората, които са на терен, включително и писмен такъв, че цялото Шуменско плато е обследвано и към момента няма данни хищника да е на територията на Шуменското плато.